Здравейте, приятели! От творческата работилница на Ив, тук в YouTube. В днешния епизод ще си сътворим ето тези обички от Тео и Маниста, за да разберете как и какво ще ви бъде необходимо. Станете до края на видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, за да може да не изпускате нищо от новите ни видеа. И също така може да ни последвате в TikTok и в Instagram, защото там качваме също много интересно съдържание. А сега да се захващаме за работа. Материалите за днешния епизод от онлайн магазина на M-Art са, както знаете, много са ви познати тези клещи, които са извивачки и резачки. Ще ви трябва стъклена маниста, която е тип чешка и е с 2 мм дупчица и е в графитен цвят. Ще ви трябва тези обеци, които са античен бронз и са така във формата на хълка. И ще ви трябва медна тел, която е 0,4 мм като дебелина. Много е лесна за обработка, много е мекичка, много е пластична и е в черен цвят. А сега да се захващаме за работа. Ето така, приятели, трябва да изглеждат обечките, като аз съм направила предварително едната, за да може да добиете представа какво ще правим. Сега започваме първо с телта. Подвиваме си едно количество, което се надяваме да ни стигне. Горе-долу. Е така на ширината на ръцете, нали, без да са напълно опънати. Режем си я. И си я поставяме настрани. Отваряме си обичката и започваме от края, от там, където е захващането, като я слагаме телта по дължина, ето по този начин. И нали ще е хубаво да я отворим, защото иначе намотаването няма да ни се получи. Слагаме по дължина. И започваме да увиваме, като се стараем, нали, да е отгоре върху нишката, която сме пуснали надолу. Започваме да си увиваме едно до друго. Тук може да прибутвате ето така с пръсти. Горе-долу гледате да са на една дължина с другата обичка. И след като сте изравнили, си хващате крайчето, поизостряте го и си отваряте манистата, като аз ще боцкам от пакетчето. Много е дребна, трябва да внимавате да не я израсите, защото няма чистене след това.
И сега ще ви покажа как аз си боцкам от пакетчето, пък вие за ваше удобство, ако искате, може и в купичка да си ги сложите. Е така със съгълчето. Започвам да си нанизам. Ето виждате, хванах 3. Не всеки път е гаранция, че ще хващате по 3, може по 1, по 2, по 3, може и по повече. Това е въпрос на късмет. Ето виждате какъв въпрос на късмет направих. И сега, приятели, след като сте стигнали ето такова ниво на наниз, започваме да увиваме около хълката, като е много важно да държите маниста ето тук в края, защото в противен случай ще се изнижат наобратно и целият този труд ще отиде на вятъра, пък не е от най-така приятните неща, леко е досадно, но пък понякога се лавят по 5 броя и е много готин. Така, пълен парадокс. След като сме изравнили с другата, ето тук последните топченца сега малко ще ги разредим ето по този начин. И тук вече се стремим да е максимално стегнато, като с едната ръка може да придържате манистата, а с другата е така хубаво стегната намотка. Ето така. Така трябва да изглежда. И сега продължаваме нагоре до тази част горе-долу. Да намотаваме от телта. И сега тук идва много важен момент, приятели. Последната намотка трябва да я направим на възел. Тоест, правиме си ей така, по този начин, един кръг. Знаете как се прави възел. И тази част, която е тук, трябва да мине през него. Стягаме добре. Може да си помогнете с клещите. И
И така вече имаме и втората лица. Ето ги двете, видите. Много стилни се получиха, между другото. Ще бъдат чудесни за повод. Сега, понеже съм с много трудни за махане лици, само ще наложа ето по този начин, за да добиете представа. И ето по този начин вече си имате дизайнерски лици. И най-хубавото е, че сами сте си ги направили. Благодаря ви, че гледахте днешния епизод. Цъкнете един лайк, цъкнете един сабскрайб. Последвайте ни в TikTok, в Instagram. Линк към тях ще намерите долу в описанието. А от мен чао и до нови творчески срещи!